Здравейте, приятели! След като ние от Тодор Тодоров Стор раздадахме и коледните си подаръци, които не бяха 1, 2 или 3, а зарадвахме цели 15 души от вас, екипът на Тодор Тодоров Стор иска да ви пожелае... Здравейте! За тези, които не знаят, аз съм Тодор Тодоров и се включвам да благодаря на всички наши настоящи и бъдещи клиенти за доверието през изминалата година, да ви пожелая весели празници и много здраве и късмет през новата 2025. Бъдете здрави! За новата година пожелавам на всички мотористи много газ и чисто нови мотори. Весели празници! Здравейте, колеги! Пожелавам ви весели празници на вас и вашите семейства и един успешен мотосезон през 2025. Здравейте, приятели! Искам да ви пожелая едно много приятно прекарване на празниците, на вас, на вашите семейства. Бъдете заедно, подкрепяйте се, обичайте се и до нови срещи! Здравейте, аз съм Иван от Тодор Тодоров Стор. В случай предстоящите празници искаме да ви пожелаем разкошно изкарване, много емоции и поводи за много усмивки. Честита Коледа и весела нова година! Здравейте, приятели! Аз съм Катя от Тодор Тодоров Стор. Искам да ви пожелая да бъдете живи и здрави, щастливи, усмихнати и винаги заобиколени от любимите си хора.